той ще гледа на юг. Аз гледам към... А като свърши играта, гледате в една посока. Да. Добре. Бе, може и наляво и надясно. Деси, Готови ли сте? другите останалите Да. задушаваме, остават водещите. Жени, избери се число от 1 до 8 без 2. Добре, да го кажа ли? Да, 7. 7, добре. Да видим какъв ти е късмета с въпросите на тебе. Добре. Искам, значи, любимата напитка на Антон, коя е? Обаче след като запише Изчакай Антон, да тогава запише, да, Антон. Антон да каже, че запише, е тогава гост, ще тогава отговориш. ще говориш. Добре, написа ли той? Да. Бира. Я да видим какво Да е. видим. Браво. Какво пише? Браво. Може би можете сами да си обърнете камерата така, че да може да се вижда и при нас реално. Сещате ли се как? Не. На самата камера тук на лайфа, за да може да го четеме правилно. Как? Наци на камерата и там има... Аха, Така. добре. Явно. Продължаваме напред. Да, Да питам Антон, пуши ли? чакам го да напиша. Не, той Моля? пуши ли по принцип? Не, По принцип не, той е такъв въпрос. пуши ли? Да, по принцип пуши, да. Добре, тогава искам той да си напише каква марка цигари пуши и ти да ми ги кажеш. Добре, После напиши. като се запише той. Ако си готов, кажи. Готов е, наказвам ли? Да. ЛМ червен 100. Дай да видим Антон какво си написал. Така. Само, че нямах място за 100 да го напиша. Признава се за верен отговор. Готово. Значи втора точка. Жени, къде обича да почива Антон? Любимо място за почивка. Тонка, ти написваш и после те казваш. Като си готов, кажи. Готов ли си? Да. Много е дълго, бе. Да. Готов съм. Твой отговор какъв е? Аз мисля, че е вкъщи. Да видим какво е написал той. Вкъщи на дивана пред телевизора. То за това е толкова дълъг отговора. Зачита ли се? Зачита се, да. Уникално. Браво. Следващ въпрос. Каква секс фантазия има Антон? Много да питаш така. Ти си го избра, Жени. Аз ли бе? Ами да, ти си избра вариант с въпроси. Мел, какво пише сам? Да, напиши си. Аз трябва после да кажа. Да. Ама толкова да Това бъде беше късо написано. толкова да бъде искрен отговор. 1 до 10, 1 до 10, колко да те боли? Толкова вярно, че тя да се сети. Нещо, което знам. Да. Да. Тук няма да отгадна. Те съм много негови. Може ли И пак той въпроса пише да дълго. То, Каква секс фантазия има? На поляната? Деси, твоите я знаеме, питаме я Жени. Жени, отговаряй. Отговарям. В кухненската маса. Тонка, какво си написал? да ми е винаги назад. Аз викам, Браво! няма да позная, те са много. Който е много красиво. Хубавото тук в случая е, че се ставаме все по-близки. Аз само за секунда ще слежа и пак ще дойда.
Добре, Дака. Олей! И последният Обаче, въпрос към Почвай, Жени. Валя. Чакай. Последен въпрос имам към Жени. Аз. Какво е презимето на майка му на Антон? Прези. Чакай, Вайло, чакай малко. Готов съм. Не се сечай. Мога. Вы забрали? Нищо не. Не мога да се сетя. Забравих. Добре, няма проблем. До тук имате 3 верни отговора. Заркова. Тя вече ще го запомни, Антонка. Да, определено. Да. Ама не съм се интересувала. Презимето. Заркова. Фамилията, да. Името. Ще помоля нещо, защото не мога да успея. Аз и сега ще включа пак лайв, защото имам един малък проблем. И искам пак наново, само за 1 минута. Моля ви се, извинявам се много бързо. Само за минута. Рози, сега идвам.